Поста всички, аз съм Велислав, днес ще играем Майнкрафт. Ще ви покажа какво построих. Започваме с първата ни къща. Ето я. Вижте каква е грозна. Чайте да си прата малко нещица. Тъпо. Фак. Аре, деба голямата маса съм построил. Сега отиваме в следващата ни къща. Фак, потъвам! Тая врата я махам, защото ме трасне. Аре, влез в шибаната къща, бе, гений! Да ти деба! Влез в къщата, бе! Фак! Фак! Фак, това е най-бъгавото. Ето, вижте го. Ето и кулата. Чакайте, брат, как си? Да мреш. Да кажа, че взрива всичко с TNT, защото днес съм го направил много шибано. Аре, бе, да ти деба. Бих си кръстил клипа, вказвам селото си. Аре, бе, Шархекс. Как го бре, Шархекс? Който е фен... Ето, тук има само една масичка. Който е фен на Шархекс, моля да ми хареса клипчетата. Здрасти, да мреш. Овцо. Другите. Ето, може да видите тая от тук. Това нещо го ползвам като ресторанче. И това може да видите. Какво е яко. Факт, тук не бях забелязал, че съм сложил лава. Добре, другите къщи ще ги заривим с TNT. Вижте само колата. Аз после като влезна, то ще ми е от начало играта. Ето, вижте. Не, няма да е така, братле. Що? Няма. Ето и колата ни. Ти знаеш ли, че това и Марти, аз се свързах с няколко хора. Но ако искате, мога да ви направя клип как да се свързвате. Ето е кулата. Ето ги тия бъгка. Ето това е селото. От високо. Ето. Да, бих искал да ви кажа ето това. Тук го използвам нещо като басейн. Да, е яко. Не е басейн. Сега ще взривим всичко с TNT. Стига да ни! Чайте да намеря TNT-то. Дай ми първия милион. Фак, къде е шибано TNT? Казах, дай ми първия милион и после давай. Дано да ви хареса. Ето го. Чайте да си включа една шибана запалка. Кит, ето я. Сега ще го напълним с динамит. Ще го взривим. Ча-ча-чу-чу-чу. Кажи. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Ще взривявам